Мери е приготвила 15 000 мл. чай за партии и е сервирала чай, разделен по-равно в 8 кани. Гостите изпили 6 кани. Колко чай е останал на Мери? Запиши отговора като цяло число в литри и цяло число в милилитри. Нека помисли малко за това. На лице са 8 кани. Нека представим нагледно тези кани. Нека нарисувам една кана тук. Да видим дали ще мога. Това е Една кана. Давам всичко от себе си да излезе хубава кана. Ето я е каната. И Мери ще налее едно и също количество чай във всяка кана. Едно и също количество чай във всяка кана. Нека копирам и поставя това. Копирам и поставям. Тя ще има 8 кани. Така, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Тя иска да налее еднакво количество течност във всяка от тези 8 кани и ще раздели по-равно 15 000 мл в 8 кани. Това е най-обикновено деление. Тя ще започне с 15 000 мл и ще ги раздели на 8. Ще раздели количеството на 8 равни части или 8 равни кани. Във всяка от каните има едно и също количество. 8 се съдържа, не се съдържа в едно, съдържа се веднъж в 15. 1 по 8 е 8, изваждаме, 15 минус 8 е 7. Така смъкваме една 0, 8 се съдържа 8 пъти в 70, 8 по 8 е 64, изваждаме, получаваме 6. Смъкваме още една 0, 8 се съдържа 7 пъти в 60, 7 по 8 е 56. Пак изваждаме, получаваме 4. След това отново смъкваме една нула. 8 се съдържа точно 5 пъти в 40. 5 по 8 е 40 и нямаме остатък. Ако разделим 15 000 мл на 8 равни части, всяка кана ще съдържа точно 1875 мл. Това са 1875 мл. Но не това ни интересува. Дадено ни е, че гостите на Мери са изпили 6 кани чай, както и колко чай е останал. Гостите са изпили 1, 2, 3, 4, 5, 6 и са оставили две кани. Колко чай общо ще има тук? Ще има 2 по 1875. Тоест 1875 мл по 2. Нека пресметнем колко прави това. 2 по 5 е 10, 2 по 7 е 14, плюс 1 е 15. 2 по 8 е 16, плюс 1 е 17. 2 по 1 е 2, плюс 1 е 3. Това, което е останало на Мери, са 3750 мл. Искат от нас отговорът да е цяло число в литри и цяло число в мл. Трябва само да си припомним, че 1000 мл са равни на 1 литър. Това е общото количество милилитри, които са и останали. Можем да препишем това като 3000 милилитра плюс 750 милилитра. А причината да го запиша така е, че 3000 милилитра са 3000 милилитра. Вече видяхме, че 1000 милилитра са равни на 1 литър. Значи това тук е равно. Това е равно на 3 литра. 3 литра. И ако искаме да ги запишем като цяло число в литри и милилитри, това ще са 3 литра, 3 литра и, и 750 милилитра. 750 милилитра.